Тези дни ректорът на УНСС професор Стати Статев обиколи няколко национални телевизии, оправдавайки се за думите си към студентите-окупатори в Икономическия университет. Те твърдяха, че техният ректор се е обърнал към тях с думите: като не ви харесва в България, емигрирайте! Ето как обясни ситуацията той в тази сутрин на BTV. И тогава един студент се обади и каза: ами ако не ни харесва в България, и аз казвам: ако не ви харесва в България, може да емигрирате. Но при всички тези случаи... Ние от господаря на ефира получихме автентичен запис от срещата на професор Статев с студентите в окупираната зала. Нека видим и чуем всички житейски уроци, които предаде ректорът Стати Статев на младите момчета и момичета. Защо точно тази зала избрахте? Че бяхте нагли да искате Еула Максима, за да спите на него. Това са еднакво за колеги. Но вие просто нямате мярка. Мога да ви запазя места и в някой хотел, ако искате. Еми, когато някой протестира срещу държавата, ще го прави в държавни институции, а не в частни хотели. Но това явно не се харесва на ректора. Щото ще се изложи пред управлението, Рачков. Ще съжалявам толкова млади хора. Защо да не си почивате нормално? Ще станете ли по-велики от това? Вътре, в самите себе си, ще станете ли по-велики, ако тренете по тия банки цяла нощ? Зуек, загрижен е професор Статев. Но може би студентите не искат да са велики, а просто да отстояват гражданските си позиции и права. Да, ама защо точно в неговия университет? Ама той негов ли е? Аз мислих, че е на държавата. Единственото, което ви пази, е, че гледам на вас с не особено голямо уважение, но като на млади хора, които биха се получили, както и ние сме се получавали, от недостойни постъпки, които сме правили. В момента вие пречите. Всичко друго е илюзия. Бихме казали, че това е най-специфичното на протестите. Пречи се на движението, на управлението, на държавата. Ами то точно в това е несмисъла. Какъв пример да ви дам? Ако някой влезе и ви окупира дома или ви пуска вътре, защото нещо не му харесва, как ще се чувствате? Как ще се чувствате, колеги? Като борци за свобода ли? Отговорете ми. Не е важно. И дай Боже да не бъде. Ей, това са думи на ректор. Направо да ги изгони и да не му разтурват повече къщата. Ама да си запази семестриалната им такса все пак. Да чуем обаче и как звучи оригинала на преразказания от господин Статев диалог. Ако ще ви давате пример Софийския университет, ще държам по един бял лист и ще ви подпиша искане да ви приеме колегата Илчев. Ако някой не му харесва в УНСС, а му харесва повече от Софийския университет, отива там. Или където е гледал. Ами отивайте в чужбина, колега, но не пречете да тия, които да учат. Ей, ако някой беше послушал подобен съвет през 89-та година, сега никой на никого нямаше да пречи. Ей, как пък ще се намери все някой да пречи, бе, Зуек? На тези, които искат да си учат, да си работят, да са си равни, а някои да са и по-равни от другите. Ами отивайте в чужбина, колега, но не пречете на тия, които да учат. В момента вие пречите на хората да имат занятия. Всичко останало са ефтини провокационни въпроси. Недоволни ли сте от измирането на мамутите? Не те разбрах. Защото срещу тях и срещу това можем да спечкуваме. Не е трябвало да избират толкова красиви живот. С други думи, това е положението. Съобразявайте се! Няма смисъл да се борите. Надали това е най-добрият урок, който може да получи един студент. Еми като не са послушни, Василев, нали знаеш какво се случва с непослушните дечица? Заключват ги в стаята. Знаете ли какво ще се случи? Ще бъдат сменени патроните на вратите, ще бъдат заменени с нови, ще бъдат и заключени. Ще има охрана отпред и който иска да ходи по естествена нужда, ще бъде воден, защото... Това си беше чиста заплаха, Рачков. Ще бъдете заключени.
Лошото е, че тази заплаха беше и изпълнена. Ето още едно видео, предоставено ни от студенти, заснето извън залата. Вирите се горе в мястото, къде е определено. Определено ни е мястото. Отивайте си там, къде е определено. Тоест няма да ни пуснете? Не. Забранено е да ни пускате? Да. От кой? Имам началници. От началниците ви е забранено да ни пускате да напускаме сградата? Да. Благодаря ви много, приятна вечер. Да държиш някого под ключ не е съвсем академично, не е и демократично и дори хуманно. Но да се върнем и да чуем още малко от отношението на ректора към неговите студенти. Журналистите казаха, че сте били 26. 2000 влязаха и излязаха около вас и ви се посмиваха. Бъде само това. Айде да го пляскам. Не, аз разбрах, че вие сте будни, тия 20 000 са заспали и ще ги предупредя. Не виждате ли, че сте в изолация, жалка, тъжна изолация? Не ви се подиграваме. Опитвам се да ви помогна. Гледам и не вярвам на ушите си как професор Статев помага на студентите, като ехидно ги иронизира за тяхната гражданска позиция. А колкото за съотношението 26 срещу 2000, историята има какво да каже. И слава Богу! Не бъде само това. Айде да го пляскам. Ясно е, че професор Статев, известен и като агент Стойновски, никога няма да разбере бунта срещу системата, защото цял живот е бил част от нея. Но това да си учител и още повече ректор на университет е много повече от това да държиш учениците си послушни и покорни. Според нас, професоре, разбира се. 7 професора, ректори на университета са ви дошли на крака или гледаме колко сте велики. Рачков, пред цялото време се чудя на кого ми прилича професор Статев и ей сега се сетих. На Петър Младенов! Другарки и другари, искрено ви благодаря за изключително високото доверие, да изкажа благодарност на другаря Тодор Живков. Това не е достойно, млади хора. Не е достойно. Като 2 капки бозаса! В момента ви пречи. Пречи. Ние пък от господари на ефира казваме: по-добре пречете сега, отколкото послушно да мълчите и цял живот да живеете напук на себе си. Айде да го пляскам.